Апостол Павел веднъж казал: ние имаме това съкровище в глинени делви. Написано е във 2 Коринтияни глава 4. Божият дар е скъпоценен и свят. Отстрани, глинените делви сами по себе си изглеждали безполезни, но след като били изпълнени със Святия Дух на Христа и с думите на истината, те наистина започнали да изпъкват. При първото идване на Исус, 3000 души и дори 5000 души приели истината за един ден. Това не е било заради някаква удивителна проповед на Петър. Петър изиграл само ролята на рамка, която трябвало да завърши произведението на изкуството. След като получил Святия Дух вътре в себе си, той издал красивия аромат на Бог и предал Божия глас, събирайки 3000 и 5000 души като облаци за един ден. Можем също да видим тази сцена в книгата Деяния глава 2. Въпреки че вие и аз сме просто като глинени делви, нека поставим произведението на изкуството вътре в нас. Рамката сама по себе си не може да привлече вниманието на много хора, нито да се превърне в обект на удоволствие за много хора. Самата рамка не може да бъде във фокуса на вниманието на всички. Обаче, поставяйки работата на най-известния художник в себе си, можем да станем известни на много хора и да служим като емблема на вярата за другите. Нека заедно потвърдим този факт чрез Библията. Нека отворим книгата Деяния 2 глава 1 стих. И когато настана денят на Петдесетницата, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като в ученето на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И явиха им се езици, като огнени, които се разделяха, и седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят чужди езици, според както Духът им даваше способност да говорят. Бог отворил устата на Петър чрез Святия Дух. Веднъж отворил устата си, благодарение на силата на Святия Дух, слизаща върху него, той можел да изнесе проповеди, които имали по-голямо въздействие върху много хора от тези на прочутите философи в Рим. Нека продължим с стих 38. А Петър им каза: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово за опрощение на греховете ви, и ще приемете този дар, Святия Дух. Защото на вас е обещанието и на чадата ви, и на всички далечни, колкото Господ, нашият Бог ще призове при себе си. И с много други думи заявяваше и ги увещаваше, казвайки: избавете се от това извратено поколение. И тъй, тези, които приеха поучението му, се кръстиха, и в същия ден се прибавиха около 3000 души. В името на Христа, 3000 души успели да се покаят, да бъдат кръстени и да се обърнат към истината само за един ден. Това може да се случи не заради ролята на самата рамка, а заради прекрасния шедьовър, държан в тази рамка. С други думи, в деня на Петдесетницата, Петър се изпълнил със силата на Святия Дух, т.е. чудното Божие произведение на изкуството. Проповядвал Божието Слово на измъчените души, които били жадни за истината. И повел 3000 души към покаяние, точно в този ден. Нека продължим. Стих 42. И те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението, в преломяването на хляба и в молитвите. И страх обзе всяка душа, и много чудеса и знамения ставаха чрез апостолите. И всичките вярващи бяха заедно, и имаха всичко общо, и продаваха стоката и имота си, и разделяха парите на всички, според нуждата на всеки. И всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупваха хляб по къщите си, и приемаха храна с радост и простосърдечие, като хвалеха Бога, и печелеха благоволението на всичките люде. А Господ всеки ден прибавяше към тях онези, които се спасяваха. Хората идват ли на изложбата, за да видят рамката? Какво искат да видят? Те идват, за да видят работата на известен художник. По същия начин, ако изпълняваме благовестието или живеем живот на вярващи, без Святия Дух вътре в нас, тогава не сме способни да осигурим нищо, което си заслужава да бъде показано на когото и да било духовна наслада.
Следователно, ако все още чувстваме липса на силата на Святия Дух и се чувстваме слаби в живота си на вярващи, трябва да станем тези, които носят делото на прочутия и наистина забележителен художник.